Здравейте, днес ще бокс, аз съм Сайферо и днес ще ви покажа как да направите машина за клониране на айтеми. Тя е много полезна. Сега, значи трябва да направите един портал. Това ще ви трябва 14 obsidian, 4 wooden planks, чакайте малко, 4 wooden planks, 2 вода, чакайте малко, 2, 3, да, ще ви трябва 4 wooden planks, 2 вода, 9 диамант. Диаманта не е задължителен. Опа. И сега тук почти. Аз 5, 1, 2, 3. Чакайте ми. Не са. Значи сега колко са? 1, 2, 3, 4, 5. Да. Първо трябва да прибавим портала. И сега смахате началото. И с тия 9 си правите един diamond блок. Да. И сега гледайте. Какво чакате на това? Значи поставите се на такова и почти на слабо. Така от 9 диаманта. Аз видях, че примерно 9 диаманта, тук правите много диамант блок. Diamond блок и после го поставите тук и после се превърши в диаманти много удобно. Много е полезно, ако съм survival, камъни, iron, diamond, диаманти, всичко е. Чао!